Да видим сега колко от вас са пробудени и колко хейт ще успея да отнеса със следващия клип. Та да видим, успях ли да ви отворя очите за сега или не. Ще вмъкна само едно нещо. След това свидетелство започва сериите и епизодите на всичките мои свидетелства и случки, които ми са се случили в 3 часа и 33 минути. И там ще ви споделя за сянката, която идва, за отвличанията през порталите, за нападенията, атаките и кокомявките, и тогава ще стигнем до белега на ръката, именно триъгълника. Който не е гледал филма The Fourth Kind, нека го изгледа и да каже своето мнение. А сега свидетелството. Те са сред нас и не са от ниските етажи на обществото, а точно обратното. Те се намират във високите етажи на обществото. Вие няма да ги видите просеки по улицата, а ще ги видите там, където парите царуват. С днешното свидетелство ще ви споделя това, което ми се случи в един много известен столичен клуб преди 18 години. И ако останете до края, със сигурност това ще ви накара да бъдете безмълвни. Всичко се случи, когато навърших 18-19 години и отидох в един много известен столичен клуб, няма да му казвам името на столичния клуб, с един мой приятел. Той е свидетел на това нещо, отдавна с него не поддържам никаква връзка, но ако се стигне до там и някой има интерес, че иска той да засвидетелства, винаги мога да го намеря. Човек е жив и здрав. Държа да подчертая, понеже много коментари има от сорта на "ти си луд" или "спри да пиеш алкохол" и другите гадори, които споменавате в коментарите, държа да уточня, че аз съм много далеч от тия неща. Така че изгледайте до края. Отидохме ние в този клуб и беше някъде около 3 часа, както винаги, понеже си тръгвахме 4-4:30. Докато бяхме в клуба, забелязах една определена група хора в тъмното, която е различна от всички останали. И движейки се вече към мене, защото аз бях в светлата част, тя една оранжево светла част беше, движейки се тия хора към мене, забелязах, че излизайки в светлата част, те се променят. Тоест, започват да изглеждат физически нормално. Абсолютно като хора. Бяха 2 жени и 2 мъже. И жената беше едната, добре си я спомням, с руса коса и бяла рокля. Личеше си, че са доста заможни хората. В кавички. След това аз казах, викам, на този моят приятел, ти виждаш ли ги тия тук, къде тия хора? Видиш ли нещо странно в тия хора? И той вика, не що, какво има? И аз му викам, питам, нещо видиш и забелязваш нещо? Той вика, не, нищо не забелязвам. Аз продължих да ги наблюдавам и те се върнаха вече от тъмното, от светлото и отидоха към тъмното, като в тъмното там вече си пролича. И искам да кажа, че тук не говориме за уния зеленясалите, за уния сивите или за уния сивите с шиповете, които ви споменах в другите ми клипове. Ако не сте ги гледали другите клипове, можете да влезете в профила ми, да разгледате всичко там и ще ви стане ясна цялата картинка, останалите мои свидетелства какви са. С това нещо доказвам, че не само има от тия зелените, не само има от тия сивите, не само от тези сивите с шиповете, ами и още един вид, който аз самия лично не мога да определя. Разполагам с една книга, която там са описани всичките съществуващи от този тип същества, но никъде не видях точно това, което видях тази нощ в този клуб. Отново попитах моя приятел. Викам, ти не видиш ли нещо странно в тия хора, защото на мен не ми беше изобщо удобно да му кажа, тия хора изглеждат така и така, така и така и май не са хора.
защото със сигурност щеше да ме сметне за луд. И гледах да се предпазва от това нещо, понеже той малко подигравчия. А и тогава още не ми беха ясни нещата. В момента, както виждате, технологията е напреднала. Тогава ползвахме още телефони с цветен дисплей и с полифонични мелодии. В смисъл, сами можете да разберете колко бяхме далече от цялата интернет информация, която сега се споделя навсякъде по света. И това, което споделя един доста известен човек, англичанин, в своите книги за свидетелстването на съществуването на тези същности, така да ги наречеме. Целите клипове, знаете къде можете да ги намерите на това място. Много добре знаете. Огледайте се, там съм качил и клиповете за НЛО-то, летящото, което съм заснел над България, и вие можете сами да го видите, а ние продължаваме в търсенето на още кадри. Скоро ще започнем да обикаляме България, където други хора споделят какво са преживяли и какво им се е случило. А ти, който стоиш отсреща и се страхуваш или просто се притесняваш, но и на тебе ти се е случило нещо подобно, можеш да се свържеш с мене, да поговорим и ако имаш смелостта да застанеш пред камера, да споделиш това, което ти се е случило. Ако е необходимо, ще закрием самоличността ти. Преди да продължа с моето свидетелство, също искам да кажа, всъщност ще продължа с моето свидетелство, за да не ви губя времето. Това, което се случи тогава, аз абсолютно бях шокиран и стъписан, след като се прибрах, не можах да заспа. Видях ги как тези, влизайки от светлата част, красиви, напарфюмирани, добре облечени, личи си, че са богати, влизаха вътре в тъмната част на самата зала. И точно тогава аз разбрах, че те не са от нас. И те не бяха хора. Тези същества бяха